अस्सलाम वालेकुम। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع إن ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين Bog, където е дал заповед, че постите през Рамазан са задължителни, там на същото място каза Яма Мадуда, те са няколко дни, когато ги броим, когато започна Рамазан месец. Много мислиха от нас, че те са дългите дни през до това време и как ще минават тези 30 дни. Много трудно ще стане, но както Бог каза, че те са няколко дни, когато ги броим, които много бързо минават. Днес е 25-тия ден през Рамазан месец и много хора пишат, че тези дни минават и нищо не знаем, че как те по-бързо те минаха. Наистина това е истина, че Рамазан идва, започва и в началото мислим, че много дълги дни са, но когато те минават, човек не се чувства. Днес
कि ये दिन गुजर भी गए। и последния петък в Рамазан месец. हकीकत में ये बात सही है। И може би няколко месеца ще останат 4 пости. शुरू होता है През тези 4-5 дни всеки от нас трябва да опитва, че होते हैं। ако няколко слабости आज रमजान का आखिरी जुमा है। от Рамазан не сме имаме полза както трябваше, трябва да имаме тази полза, да се молим на Бога, 4-5 दिनों में че Бог हमें से हर एक को कोशिश करनी चाहिए да скрие нашите слабости, да бъде милостив с нас. Амин. И да ни благослови на нас с берекет от Рамазан. Както ви казах, че това е последния петък в Рамазан अल्लाह ताला से и ние наречим हमारी पर्दापोशी फरमाए। на този петък Джуматул Веда. रमजान Другите мусулмани, महरूम न रखे। мислейки, че това е последния петък през Рамазан и जैसे कि मैंने мислейки, कि रमजान का че всичките молитви ще бъдат прияти през този петък, में जुमातुल и ако ще се молим, и тогава всичките молитви от цялата година, които не сме молили, и другите петъчни молитви, и другите जुमा समझते हुए добрини, които не вършихме, ако ще се молим само този ден, इस जुमे में всичко ще получават. Но това не е мисълта на един истинския вярващ. Това е правилното мислене. Един Ахмади и истинския और हर किस्म की बात вярващ тези мисли и неща, पैदा हो जाता है। това човек един вид подиграва с религията. एक हकीकी मोमिन का ये तस्वर नहीं। Това е много голямо благословие над нас, на Бога, че ние по това време और हकीकी मोमिन के नजदीक तो вярваме в онзи, който е изпратен от Бога и е слуга на Пророк саллалаху алейхи ва саллям, и Бог ни е дал възможността, че ние вярваме в него, който बहुत बड़ा एहसान है пречисти на нас от такива इस जमाने में неправилни мисли कि и ни ये हुए дали нас истинската сила и вяра. И така той показал този път, по който ние получаваме близостта на Бога. В един събор някой питал от обещания Масия алейхи салату ва салам, че мусулманите имат навик, че в Джуматул Веда फरमाई फरमाई те се молят 4 ракат намаз и името на тази молитва е Казай Умри. ताला के कुर्ब И мислят, रास्ते दिखाएं। че всичките тези молитви, които не се молиха, че те да бъдат прощавани. Дали има такава молитва? कि जुमातुल विदा Дали това е позволено? लोग 4 रकत नमाज पढ़ते Обещания Масия алейхи салату ва салам каза, слушайки това, हैं, उम्री रखते हैं че това няма никаква полза, कि गुज़श्ता नमाज че онзи човек, अदा नहीं की उनकी तलाफी мислейки цялата година, изостави своите молитви за това, че в един ден ще се моля Казай Умри, то е грешен. इस्लाम ने फरमाया И човек, който иска прошка от Бога и с това намерение се моли, че в бъдещето няма никога ще изоставя своята молитва, той може да се моли. इसलिए नमाज तर्क करता है Той каза, че в वाले दिन अदा ще дам отговор на Хазрат Али разияллаху та'ала анху. Хазрат Али разияллаху та'ала анху, неговия случай е такава, तौबा करता है който обещания Масия алейхи салам разказа, че един път един човек नमाज не се молеше на време, тогава нямаше време за молитвата. Някой फरमाया हम तो इस मामले में каза на Али, अली का ही जवाब че вие сте халиф, हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के защо не забранявате на него? Той защо се моли, когато няма време за молитва? Той отговорил, аз се струвам, че да не отказвам от този стих от Корана. किसी शख्स ने हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को कहा कि आप खलीफा वक्त हैं इसे मना क्यों नहीं करते
कि गलत वक्त में नमाज पढ़ रहा है। Дали ти си гледал на उन्होंने फरमाया който забранява на един човек, когато той се моли? कहीं इस आयत के नीचे मुल्ज़िम न बन जाऊं। और आयत अल्लज़ी यनहा Обещания Масия алейхиссалату вассалам след тази случка казва, че ако се срамувайки от своите слабости и иска прошка от Бога, тогава нека да се моли. Защо забранявате на него? Най-накрая то се моли 4 ракат. Но той няма сила हज़रत मसीह अलैहि за намерението, само Бог знае, के बाद फरमाते हैं за който Хазрат Али разияллаху анху तौर पर той के माफ не забранил на तो पढ़ने दो, и क्यों मना करते हो? представяйки този стих, който Бог казва в Корана, रखने पड़ रहा है। हाँ, इसमें पस हिम्मती जरूर है, и представяйки този стих, तो अल्लाह ताला जानता है, जिसकी वजह से той не забранил на този човек да се моли. Обещания Масия алейхиссалату вассалам и представяйки същото нещо, той дал този фетва, शरीफ में फरमाया है но той обясни това, अब्दन इज़ा सल्ला, че така को सामने това е начин на слабите хора, ако той има намерение за каза и умри को नहीं रोका। и не поправи своите слабости, इसी चीज को सामने रख ако той се моли, че днес се моля 4 ракат и искам прошка от Бога и след в бъдещето ще се винаги ще спазвам своите молитви, тогава е добре. Ако не е така, тогава този човек върши грях. नीयत कज़ाए उम्री की है। Затова в джамаат Ахмадия इस्लाह няма мисълта за каза и умри, че в живота се моли един път. चार रकअतें Ние вярваме в तोबा में आइंदा बकायदा имам, който е дошъл в това време и с това условие вярваме в него, अगर इस्लाह की че ще изоставяме новите неща в религията. Религията винаги ще стане над материалния свят и когато религията ще бъде над, тогава ने तो как може човек да изостави своите молитви и да изостави петичната молитва? के साथ За нас, ако е Джуматул Веда, से परहेज करेंगे, това е को दुनिया पर, ново мислене. और जब दीन को И за един истински Ахмади, той трябва да мисли така и това е, че ние जुमा छोड़ना कैसे? с много болка изоставаме, казваме довиждане на този петък и с тази молитва तो बिल्कुल казваме довиждане не на петичния петък, но на този месец ही एमडी के लिए и тези благословените дни ние казваме довиждане. И петък बड़े भारी दिन के साथ един начин, че много хора се събраха और इस सोच и това е последния петък Хаджатул Веда. के Затова ние се събирайки जुमे को नहीं, се молим на нашия Бог, जुमे को че о нашия Бог इन बाबा дай на нас сила, हम विदा कर रहे हैं। че тези дни и क्योंकि петичните молитви, които прекарахме през Рамазан и тези благослови, които получихме през Рамазан, इस रमजान का продължавайки тези добрини с всичките си усилия हम सब जमा हो и अल्लाह ताला से да казваме добре дошъл на новия Рамазан, следващия Рамазан. Това трябва да има намерение. और जुमे हमने रमजान में गुजारे, Казвайки довиждане на някой रकात हमने रमजान близък, не е това да отиваш. पर कायम रहते हुए Сега отиваш далеч от нас, затова ние ще забравим на теб. रमजान का И сега няма да помним на теб по-нататък. हमारी सोच Някой близък, किसी когато изоставят близките човек, किया जाता कि जाओ той не забрави техните спомени, रुखसत हो रहे हो, इसलिए अब हम तुम्हें да продължава да ги помни, той продължава да върши техните добрини. Или по техните имена продължава да върши добрини. अपने प्यारे जो मुस्तकिल छोड़कर जाते हैं, Един вярващ, इंसान तो те се молят за тях उनकी यादों को भी नहीं भुलाता, и онези, които на време изоставят казва довиждане, заради своите работи कोशिश करता है। преселват от един град до другия град
или от една държава до другата държава, на тях човек никога не забрави. И тези неща, които днес имаме, ние гледаме чрез телефона или СМС или другите неща. Сега Skype има чрез това да слушат и да гледат на своите близки. И когато казва довиждане на някой близък, не за това, че сега за една година и 2 години ще излиза твоя съпомен от нашето сърце. Ще ти забравим. Кой си ти и кой беше? Когато пак ще срещнем, тогава ще мислим, че дали ще обичаме така пак отново или дали в материалните връзки някой гледа така. Ако някой ще върши така, хората ще казват, че той е луд. Но когато идва името на Бога, на който всичките обичат, който повелител на световете, който дава всичките неща на нас, който е Рахман и Рахим, милостивия и милосърдния, който казва, че вярвайте съвършено в мен, който казва, че обичайте на мен и да не изоставяте на мен, който казва, слушайте на мен. И аз ще обичам най-повече от всичките. И така и трябва да обичайте на мен, който казва, че винаги съпоменавайте на мен. На него да казвам, че о нашия Бог, много сме благодарни на теб, че за твоите съпомени и за молитви и за постите, Аям Мадудат, няколко дни ние прекарахме. Сега ние имаме вакансия, всичко свърши. Кой си ти Бог и кой си ти Аллах? Сега ние от този петък ще казваме на теб довиждане. И с това довиждане за една година ще забравим на теб. След една година, следващия Рамазан ще дойде, тогава пак ще продължаваме да вършим добрини и ще съпоменаваме на теб. И с условието на живот и здраве, каквото ще стане, и ще изпълняваме твоето право. Ако в целия Рамазан молитвите човек не може да върши добрини, и най-накрая ще дойде последния петък, Джуматул Вида, и в този ден събирайки ще дадем на това право и ще казваме на благодарение на теб. Ако този човек така да казва, на него наистина хората ще казват, че той е луд. Но това е истината. Хората мислят това, но не казват от своите езици, но с делата си показват това нещо. И в петък човек гледа тези неща. Ако е така, тогава той не грамоста. И тогава човек няма никакво знание за религията. И тогава той няма никаква вяра в Бога. Затова един вярващ никога не мисли така. Един вярващ е много далеч от тези неща. Един вярващ продължава да върши тези добрини, които Бог казва на него. Бъдейки благодарен на Бога, той винаги е пълен, когато минава през Рамазан, само да получава близостта и радостта на Бога. И когато той вървейки по пътя на Бога, починявайки на него, казва довиждане на Рамазан, но с много болка казва, че сега изоставим Рамазан, но
वो तो रमजान में से गुजरता है запомени от тези дни ताला की винаги ще бъдат в сърцата. Рамазан, през Рамазан, който много добри ни научихме и ще ги продължаваме да ги вършим. कहता है И в през Рамазан, който се молихме, винаги ще бъдат живи тези молитви. लेकिन И никога нашите стъпки हमेशा दिलों में ताज़ा रखें। няма да спират да продължават към теб. जो प्यारी प्यारी Ние और नेक बातें सीखी हैं гледахме как ти обичаш на нас. Когато вървейки отиваме към теб, ти като си обещал, тичайки идваш към нас. कभी हमारे कदम За това как ще стане това, че ние заради нашите светските връзки да ги помним, но онзи, който най-повече обича на нас, да забравим на неговите съпомени и да забравим неговите благослови. दौड़कर हमारे पास आता है बस И Бог благослови с различните начини. Колко голямо दुनियावी रिश्तों благослови на него, че след този петък करने वाला है винаги да имаме тези съпомени, बुलाकर тези съпомени да продължават в следващия живот. След 7 дни अल्लाह ताला का तो той е дал това събрание, के अंदाज भी अजीब है। ये उसका कितना बड़ा एहसान है в който ние कि उसने इस विदा के बाद यादों को минавахме през Джуматул Вида една година, но प्यारी प्यारी यादों को да показва, че колко той обича. 7 रोज बाद वो तकरीब मुनक़िद करने के सामान का Но той не изостави от своите благослови да ги даде на своите хора. На 7-я ден, давайки петък, रमजान के इंतजार के लिए तो बेशक रखा той дава всички същите благослови на нас, който в Джуматул Вида той дава, или човек да получава тези благослови в този ден. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, в петък идва един момент, हर 7 दिन когато мусулманин се моли, каквото той ще се моли, Аллах приема неговата молитва. रात को लेने वाला Но този момент е много кратък. जो जुमतुल विदा के दिन मिलता Този момент, या मिलती हैं това във всичките петъчни молитви идва. कि जुमे में एक ऐसी घड़ी आती Колкото в последния петък на през Рамазан месец. И след този ден दुआ मांगे कबूल हो जाती है लेकिन ये घड़ी बहुत मुख्तसर है не изоставаме тази близостта на Бога, ये घड़ी но този време ये वक्त ये след 7 дни пак ще получаваме. Ако някой उतनी ही है тези आखिरी добрини и моменти отказва довиждане, той не е вярващ. Един вярващ никога не казва довиждане на добрините. बल्कि Един вярващ वक्त हमें 7 दिन बाद с Бога, от Бога не отдалечава, но той опитва इन नेकियों как да और इन съпоменавам на добрините, तो वो как да приближавам до своя Бог मोमिन तो и тези начини да търся, с които ще приближавам до Бога. एक मोमिन तो И много са пътища से कभी दूर नहीं जाता и всяка добрина докарва до близостта на Бога. कि मैं किस तरह Затова той търси всеки път, който той приближава до Бога. Не само петък, करने के че в петък той ще има среща с Бога, но пророк саллалаху алейхи ва саллям रास्ते भी मौजूद नहीं да имаме връзка с Бога и да получаваме Негова радост. Той каза на нас, че 5 молитви इसलिए वो हर रास्ते की तलाश करने की कोशिश и един петък до следващия петък, един Рамазан до следващия Рамазан. जुमा आएगा През тези अल्लाह ताला से дни, ако някой ще върши грях, Аллах ще му прощава. Условието е човек да не върши много големите грехове. और उसकी रजा हासिल करने का За близостта на Бога समझाते हुए बताया има начин да имаме връзка с Бога чрез 5 молитви. Че тези 5 молитви да имате връзка с Бога, ще получавате милостта на Бога и благословите на Бога. Условието, че да не вършите
големите грехове, съзнавайки това и участвате всеки петък и да имате полза от този момент, където Бог приема молитвите. И така ще, ако ще вършите, тогава ще вършите добрини. И тези промени, които има през Рамазан месец, да продължавате в цяла година и да не вършите грехове, не само Рамазан месец, но цялата година с благословието на Бога и милостта на Бога ще проучавате и ще бъдете спазени от огня. Затова днес всеки трябва да обещава, че този петък, този Рамазан, че ще ни даде внимание да спазваме нашите молитви. Ще ни даде внимание да спазваме наша петъчната молитва. И онези добрини, които през Рамазан месец вършихме и научихме, до следващия Рамазан, докарваме да до следващия Рамазан ще опитваме. Затова молитвите и добрините, които ние имаме намерение през Рамазан месец, и да продължаваме да ги вършим постоянно, това трябва да обещаваме, че да приготвяме за следващия Рамазан и да казваме добре дошли на следващия Рамазан и постоянно да възпитаваме себе си и да практикуваме, че когато влизаме в следващия Рамазан и тогава и да имаме успех в следващия Рамазан, да имаме новите таргети, че да продължаваме да вършим добрини и да приближаваме до Бог и да знаем за атрибутите на своя Бог. Тогава много от нас са такива, които те трябва да продължават да получават близостта на Бога. Ние не можем да кажем, че ние всичко получихме. Ако за тези ще само да очакваме за близостта на Бога, тогава много животи трябват. И нашите цели тогава ще бъдат доставени. След тези много дълги години може да не получаваме този цели. И когато няма да вършим добрини през годината, тогава пак се връщаме, където първия ден започнахме през този Рамазан месец, който етичните проповеди ви дадох за да имаме таква, да имаме страх от Бога, за молитвата и да подчинявам заповеди на Бога, най-първо за молитвите. Това е целта на нашия живот. И така да изпълняваме правата на един на друг, да помагаме един на друг и да имаме добър морал. Във всеки проповед много писма получих, че ние отново знаехме от думите на обещания Месия алейхиссалату вассалам. Ние разбрахме тези теми с добър начин, но че наистина ви разбрахте, но тогава ще има полза, когато тези неща ще станат част от нашия живот. Както традициите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че всеки петък е много важен. За важността на петък не е свързано с петъчните молитви през Рамазан и нето е свързано с последния петък в Рамазан. Важността на Рамазан в това е, че когато постоянно ще се молим петъчните молитви и ще спазваме петте молитви всеки ден, този Рамазан идва да казва на нас,
дойде да казва на нас, че колективно тези молитви и добрини и петичните молитви, които се молихме и знаем, това да не свърши така. И до следващия Рамазан трябва да спазваме тези добрини. Тези стихове, които рецитирах, в тези стихове Бог казва за важността на петичната молитва. Превод на този стих е, че онези хора, които вярвате, когато някой вика на вас в петичната молитва, продължавайки бързо да идвате, изоставяйки своя бизнес, да отивате за петичната молитва, то е добре за вас. В следващия стих, когато се молите своята молитва, тогава отивайте в земята и търсете благословите на Бога и много съпоменавайте на Бога да имате успех. И в този последния стих, и това е последния стих от главата Джума, и когато те гледат бизнес, те ще тичат към това и на теб ще изоставят сам. Ти кажи, каквото е при Бога, това много е добре от този бизнес. И Аллах дава предприятие, най-добре е онзи Бог, който ви дава това предприятие. Особено в тези стихове Аллах казва да участвате в петичните молитви, че всеки знае, че има часовници, че ако е времето за петичната молитва, тогава изоставят всичките си работи и бизнеси и да отивате за петичната молитва. И проповед е също част от молитвата. Затова не закъснявайте, че ще пристигаме до молитвата и ще участваме в молитвата, но трябва да опитвате да идвате да слушате проповед. В това време искам да ви кажа тук, това е много важно нещо, че Бог ни е дал МТА в Европа и в Африка. В петък е времето еднакво време. Когато е едно време, тогава трябва да слушате хутбето на халифа, проповед на халифа. Това е благослови на Бога, че Той ни е дал това МТА. Той ни е дал възможността джамаат да стане един, където е различно време, там трябва да ахмадите слушат. Ако не е живо, тогава запис трябва да слушат. И онези хора, които където са мисионери в своите джамати в този ден, на следващия ден или в същия ден, или в следващия петък, трябва да и разказват своето това петични проповед в изток, където ден мина, там е вечер. Те в следващия петък да казват, това е един начин в джамаат, че всички да станат един. Обещание Масия алейхиссалату вассалам, неговото време, който има връзка с петък, Бог чрез МТА, хутбето на халифа, това е част от това. В следващия стих Бог е обяснил, че ако вие имате работи, може да вършите преди петичната молитва или след петичната молитва. Особено в петък, ако няма да вършите тези бизнеси и работи,
тогава в вашите бизнеси ще има благословите на Бога. Затова в хората, когато не участва в петичната молитва, че ние имаме бизнес и работи, това е неправилно и така ще има вреда на тях. Ако имате да плод за вашите работи, да имате успех, това е работата на Бога. Затова винаги трябва да помните, че ако няма да вярвате в Бога, тогава няма да имате успех. Няма да имате беркет в вашите дела и бизнеси. Но ако починявате, тогава ще има благословите на Бога. Тогава Бог казва, че вашия бизнес и работи, светските работи и игри да не ви спират да се молят петичната молитва. Особено в нашето време ни гледаме, както ви казах, че това време има връзка с времето на обещания Масия алейхи салату вассалам. Затова особено е това, че вашите бизнеси няма да бъдат местни. По това време имах карвани. Те бяха само до един град, но сега бизнеси са в международни бизнеси и вие имате повече, вие станахте повече заети и така и вашите игри и светските заради международната връзка няма разлика за времето. Един вярващ трябва да знае важността за петичната молитва, защото един вярващ най-повече иска да получава радостта на Бога. И един вярващ трябва да върши така. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, неговите последователи, заради неговите духовността бяха пречистени и те винаги искаха близостта на Бога. Затова за тях никой не може да мисли, че заради своите бизнеси те изоставили своя петичната молитва. И бизнеси там можаха да прекарва за времето. Този стихове са за нашето време. Те показват времето на обещания Масия алейхи салату вассалам. Когато хората ще дадат време на светските неща и ще изоставят религията. 24 часа те ще вършат бизнеси и игри. Хората ще приближават чрез медиите. Те ще получават тези неща, които не са позволени, ще получават ги в своите домове. По това време, ако вие ще вървете към правия път, тогава трябва да помните, че така ще получавате благословите на Бога. Наистина, който пари Бога има, то е повече добър от вашия бизнес и работи. И Бог дава преприятие. И Той дава всякакви начини преприятия. И Той е повелител. Затова, ако починявайки на Него, ще се молите, спазвате петичната молитва, тогава ще имате беркет в своя бизнес и работи. Затова ние, разбирайки важността на петичната молитва, винаги трябва да спазваме. Ние, които вярваме в обещания Масия алейхи салату вассалам, за нас, това не е за нас добре, че да се молим петичните молитви само през Рамазан месец или само последния петък в Рамазан да се молим. Обяснявайки важността на петичната молитва, ще ви разказвам традициите на Пророк саллалаху алейхи ва саллям. Пророк саллалаху алейхи ва саллям за важността на петичната молитва на едно време каза, когато е петък, на всяка врата на джамията един ангел става
който идва първо, пишат на него първо. И така те списък пишат, докато когато имам сяда след проповед, те изоставят да пишат. И онези, които своите материалните работи идват в крайно време на петъчна молитва, те ще бъдат броени в крайните време и по-малко сваб има за тях. И има това най-накрая ще има сваб за едно яйце. И който първо идва, той ще получава сваб за една камила. Да не мислите, когато идвайки в джамията ще седнете и ще чакате за молитвата. Така този човек получава сваб, който идва рано в джамията и който идват късно. От тях, които първо идват, те получават повече благословите на Бога, които първо идват, те се споменават на Бога. Наистина така те приближават до Бога. На едно място пророк саллаллаху алейхи ва саллям за важността на това така казва, че в страшния съд хората ще сядат при Бога, както те идват в петъчните молитви. Първо, второ, трето, четвърто и четвърто. То не е далече до Бога. На едно място пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че да идвате да се молите петъчна молитва и сядайте до имама. Един човек, когато късно идва, той и може би той влиза в рая, но той изостави своята рая така. Тези традиции ни показват, че колко е важна петъчната молитва. Няма разлика тази и това петъчната молитва идва в Рамазан месец или е последния петък или другия петък. Да изостави рая, че човек, когато закъснява, не дава важността на петъчната молитва. Въпреки че има другите атрибути, той не може да влиза в рая или отдалечава от Бога. Той няма важността на петъчната молитва. Той изостави петъчните молитви. На едно място пророк саллаллаху алейхи ва саллям казва за наказанието, че онзи човек, който постоянно 3 петъчните молитви не се моли, Бог сложи печат на неговото сърце. Онзи хора, които не знаят, че колко е важна тази молитва, има наказание за тях. Този печат означава, че те не могат да вършат добрини, нито те получават радостта на Бога. Затова всяка традиция, то е ясно, че всеки петък е важен. И ние трябва с всичките си усилия да участваме в петъчната молитва. Но няколко имат проблеми, които не могат да идват. Някой Бог е дал отпуск, Бог не е жесток. Онези хора, които за тях е отпуск, за тях пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че служник, жена, дете и болен. Тези всичките хора не е важно за тях да спазват петъчната молитва, но тук обяснява, някои жените пишат и питат и обвиняват, че няколко пъти организации казват, че в петъчната молитва децата говорят за това, тези децата жените не трябва да идват. На тях тези жени пророк саллаллаху алейхи ва саллям е дал отпуск, където децата не могат да сядат отделно, тогава
тези жени не трябва да идват. Това не е важно на жените. Но за мъжете това е важно. Обещание Масия алейхиссалату вассалам един път някой питал, че жените да участват в петична молитва. Той каза, че каквото е ясно с суннет и хадис, повече от това какво да казваме. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал отпуск на жените. Тогава този заповед само за мъжете, за петичната молитва. На мъжете това е важно. Ако те не са болни и няма друго нещо, тогава те трябва да се спазват петичната молитва. Обещание Масия алейхиссалату вассалам. За важността на петък каза и за важността 1895-6 година и то искал да казва на държавата, че за петичната молитва трябва да имат отпуск за 2 часа. Тогава Маули Мухаммад Хусейн каза, че това е много хубава работа, но Мирза Сахиб не трябва да има успех. Ние ще вършим тази работа. Тогава обещание Масия алейхиссалам каза, че аз не искам да показвам на хората. Вие може да вършете. И така той изостави. И нито Маули Мухаммад Хусейн и нито друга ходжа имаше сила да върши тази работа, но на едно време Вайсрай Хинд, Лорд Кързън, той изпрати един мемориал, разказвайки неговите атрибути и за правата на мусулманите. Той благодари на вас, че Шахи масджид е дадена на мусулманите и така и другата джамия, където другите имаха сила. Тази джамия беше дадена на мусулманите, но каза, че едно нещо е това, че се надявам, че тези благослови ви дадохте, джамиите дадохте на мусулманите. Това намерение ще бъде изпълнено, че в петък то е много голямо събрание в исляма и в Коран дава много важност на този ден. И един стих, една глава има в Корана, главата Джума, и има заповед, когато е зовът за петичната молитва, изоставяйки всичките работи, да се събирате в джамиите и да се молите петичната молитва с всичките си условия. И ако някой не върши така, той ще изостави религията си. И колкото е важност в Корана за петичната молитва, толкова няма за байрам молитва. И когато ислам е дошъл, мусулманите спазват петичната молитва в тази държава. От 800 години, докато ислям имаше и винаги беше отпуск в петък. Той каза, че в тази държава 3 народи има: хинду, християни и мусулмани. Хиндуистите и християните, те са позволени, че в неделята се молят и в този ден е отпуск. Но само една група мусулманите в петък те нямат отпуск. И той каза, че тези благослови, които тази държава властта върши с мусулманите, че ако ще дадете отпуск в петък, че това ще бъде такава благослови, че с златната писалка трябва да това ще пишем. Така то имаше болка и така той пишеше на властта. И той пише, че ако държавата
एहसान भी किया गया कि Ако ще даде отпусва петичната молитва, तो ये ऐसा ако не е целият ден, тогава половин ден, से लिखने के लायक होगा। тогава, ये दर था आपका че така мусулманите много си се радват. शियार Днес की पाबंदियां करवाने के लिए और इबादत की तरफ мусулманите, тези ходжите обвиняват на обещания Масия алейхиссалату вассалам, के लिए मुसलमानों के लिए जुमे की че той беше създаден от англичаните, तो मैं но той казва на англичаните, आम दिलों को खुश करने и това е само обещания Масия алейхиссалам каза на тях. Това е неговата работа. Няма друг ходжа, който казва така на тях. इस्लाम पर जो उलमा जो है नाम ने Той लगाते हैं показва важността на исляма अंग्रेजों и да подчиняваме на учението на исляма. Това беше неговата работа. तो जो दिलाई Бог तो हज़रत मसीह मौला अलैहिस्सलाम е дал тази работа на него. И ние, които काम था क्योंकि претендираме и вярваме в обещания Масия алейхиссалату вассалам, от нашия всяка дума и дело трябва да показваме истинското учение на исляма. Ние трябва да обещаваме, че този Рамазан, който благослови докарал, и тези благослови, които изостави, тези трябва да станат част от нашия живот, иншалла. मसीह अलैहिस्सलाम को मानने का दावा करने वाले हैं हमारे И ние няма да показваме тази картина само за един месец, но ще изпълняваме договора, който направим с обещания Масия алейхиссалату вассалам. और जो बरकत छोड़कर जा रहा है उसे हमने अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना है इंशाल्लाह हमने इस्लाम Давайки внимание за това, че това е времето на обещания Масия алейхиссалату вассалам, това е свързано с петична молитва и какви са нашите задължения. ज़माने के इमाम Обещания Масия алейхиссалату вассалам, अपने ज़माने के няколко статии разказвам. Той каза, че Бог ни е дал съвършените благослови, че Той е дал на него ислям. को ज़माना था और जुमे के साथ इसकी खातिर Това благословие е в също в петична молитва. В този ден Той ни е благослови. Това е начин, एक दो बात पेश करता हूँ एक जगह आप फरमाते हैं कि खुदा ताला ने че дойде време, когато की है वो यही दीन है ще има победа за исляма. Това ще стане в петък. Този петък е дошъл, защото той е свързано с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Така той казва на нас, аз наистина казвам, че това е един начин, който Бог е направил за добрите хора. Те са благословени, които ще имат полза от това. वो जुमा अब आ Онези хора, които имат връзка с мен, ताला ने वो जुमा те няма да се гордеят, че каквото ви искате да получавате, получихте. आप फरमाते हैं Но това е истина, कहता हूँ че вие сте повече благословени от тези хора, които отказваха и така Бог наказва на тях. Това е наистина, че вие мислейки добро, ने मेरे साथ ताल्लुक पैदा किया है спасихте себе си от наказанието на Бога. Но истина е, ने पाना था че вие сте близо до този извор, उन मुनकरों की निस्बत който Бог е дал за вечния живот. Но трябва да пиете вода. तौहीन से Затова नाराज किया да искате възможността, че Бог да ви даде вода от този извор. खुदा ताला के गजब И това няма да стане изоставяйки Бога. की बात यही है Аз наистина казвам, че онзи, който ще пие вода от този извор, той няма да има смърт. Той ще ви пази от дявола. पानी पीना भी बाकी है И как ще пиете от този извор? Че Бог, който ви е дал правата да ги изпълнявате, ये मैं यकीनन जान едното право за Бога и другото е за човечеството. Днес всичките ние да обещаваме на Бога, और शैतान के हमलों से че ние इस चश्मे से ще изпълняваме нашия договор за бейт यही कि खुदा и जो दो हक तुम पर कायम и на Бога и на неговото човечество създание ще дадем правата, както се очаква от един вярващ, както Бог е дал заповед, за което обещание Месия алейхиссалату вассалам каза. अपने अहद बैत को पूरा करने वाले Благословите на благослови ще стане част от нашия живот, иншалла таала. Нека Бог да ни даде възможност उसी तरह अदा करने की कोशिश करेंगे जिस तरह एक मोमिन से तवक्को की जाती है और जिस तरह अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया
और जिसका इजहार हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने फरमाया है। रमज़ान की बरक़ात को हम हमेशा अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बनाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफ़ीक़ अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल-अद्लि वल-इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य य'iज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वद्'ऊहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।